Нещото, което най-много ми се завъртя в главата, беше когато някой чатър, някой в чата пише за първи път съобщение, автоматично да му създаваме акаунт в канала за D&D игра. Демек, с първото си съобщение, което напишеш в чата, си създаваш герой, автоматично му се избира раса, пол, клас, някакви такива работи. И оттам нататък, като играеш в игрите или коментираш в различни стримове, трупаш експириенс, който дигаш нива, левели и научаваш някакви атаки. В бъдеще ще го направим и да се бият героите на хората в чата. Може би да правим някакви рейдове заедно, да има такива бос чудовища, които заедно трябва да убиваме, да си комбинираме умения, магии, атаки, такива работи и да биеме чудовища. Това, което направих за момента, беше да навържа някаква логика, скучната част от програмирането, да навържа някаква логика на създаване на героя и стартиране на така визуализацията му. Представям си героите да се изобразяват като карти за игра типа Magic the Gathering или Yu-Gi-Oh, някакво такова, и да видим дали ще се получи по някакъв начин интересно генерацията. Дали ще успеем да го докараме, но това да изглежда, кажи речи, професионално направено. Каквото и да означава това. Искам да изгенерираме и две видеа, които при създаването на героя да изкача, нали, картата и да се разкъсва някакъв пакет като отваряне на бустър за Magic the Gathering, примерно, и от него да изкача вече карта с героя. Такова видео и видео за това като дигнат левел, трупането на експириенс, нали, дигат левел героите и всеки път, когато някой дигне левел, искам да го изобразяваме, да се появява в стрима и да пише Иван Драганов дигна левел, стана 15 левел на вампир дърбър. Приключвайки с интрото, можем да започнем с работа. Сега, разсъждах кой е най-добрият начин да измисля добър дизайн и стигнах до извода, че най-добрият начин е да го открадна от някъде или поне да се вдъхновя силно от някой вече готов дизайн. Това тук е твърде модерно, може би не, малко са анимационни. Това ти е Magic, не, твърде елементарно, много празно място. Не знам, нещо не мога да си харесам. Нещо не успявам да открия вдъхновението. Fuck it, ще го оставя такова грозно. Няма да стане с моите познания. Ще трябва да прибегнем до дизайнер. Но ще направя гръбче също така. Кажи, какво гръбче да сложим на картите? Някаква е така вселена ли да бъде? Нещо такова може да откраднем. За да е ясна разликата между гръбче и лице. Ей това взема. Кефи ли да? Става. Не, така както го правя в Photoshop в момента ще бъде. Ама по-скоро искам да изтествам процес, който съм измислил за генерация. Да видим как ще стане. Не, кефи много. Грозничко е. Но какво тако? Оп. Новото гръбче е тук. И котката нещо. Ето имаш си нов гном. Чай сега ще го отворя да го видиш по-добре. Реплей. Котката. Гном разбойник. Да кажем, че са направили гърба и лицето. Данните се попълват. Декорации няма прави. Сега да направим видеята.
вместо тази котка, искам да генерираме някакво изковаване в огън или нещо подобно. Image to video. И картинката, до която искаме да стигнем, е гърба, който направихме. Казваме примерно to Neutron Stars Collide. И би трябвало сега да генерираме видео, което да се случват някакви неща и накрая да заспи в този фрейм. Искаме да бъде дълго. Кратко искаме да бъде. Примерно 2,5 секунди. И му казваме генерирай. Ама да видим какво генерираме и после ще опитаме да се нагодим. Ugh. Отвратително. A blacksmith made of stars creates on a cosmic forge a new trading card. Това, което можем да оправим в интерес на истината, е да го дигнем това. Тяваме го в зеленичко, за да можем после да го изрежем лесно. Готов ли си да видим какво излезе от твоя промпт? Я да видим ковача. Не знам защо направи космически iPad. Тук му слагам да е квадратно, с надеждата да го добутаме до последния фрейм, наистина изглежда по този начин. Ето е. В правилната посока се движим. Я да генерираме още няколко такива. Тук са едно някакви вафли продаваме. Да, точно. Хубавото е, че бързо се генерират, няма нужда да са дълги. Вафла морена. Това е по-близо. Къде са ми експлозивните отваряния? Точно това искаме. Я да пуснем още 4 такива и ще изберем най-доброто. Това също не е лошо като идея. Тук му виждаме лицето. А то идеята е да видим гръбчето, така че после се завърти да видим лицето на Дам. Силно. Това също е готино. Само че се завърта тъпата карта. О! Е, това е готино. Само че това изображение трябва да бъде плътно по картата. Това е готино, но стига да не се виждаше тъпата предна част на картата. Да не говорим, че от двете страни е еднаква. Particles. Това е най-доброто до този момент. Само че трябва да запазим тия партикълите, които скачат във всички посоки. Да. Кой ще кажеш за песничката с поговорките? И... малко е букучало. Може би ни трябва някой, който да е... да не избухва толкова много части, защото малките частици не мога да ги изрежем добре от зеленото. О, това е яко. Още, че пак не мога да изрежеме. Как го реплейвам? Реплейвам.
Това с Fire Inferno е доста добро. И ако съчетание измисли. Кое е по-добро? Едно или две? Да ти ги пусна ли? Едно. Едно е по-добро, така ли? Аз не знам дали две не ме кефи повече. Да. Чай да пусна и две да видим как ще изглежда то. Първото ми харесва повече, но както ти пишеш е твое творение. Напипахме го. Ма мога преценя кое е най-якото. Ако му е ниско качеството. В смисъл, че резолюцията е ниска. Ама позирам, че в стрима ще изглежда окей. Добре. Много добре. Сега ни трябва за level up видео. Тук ще бъде, започваме от такава карта и завършваме на Може такава като карта. вау. Ами се ще малко се размърда картата. Тъй. Може да обърнеш внимание за секунда да изтестваме левел up дали работи като хората. Трябва да пусна игра. Която игра ти трябва да спечелиш. Тъй. Трябва да намериш тук някоя дума, примерно напиши те. Защо не съм си пуснал чата? Така. Напиши те. Хобот. Написа те. О, и дигна лево. Найс. Още една. Примерно тя. Да, той е вид дърво ли, какво е? Казваме стоп, с който ти ще дигнеш лево. Бам. Ниво 5 си вече. Работи. Работи. Я да ви какъв беше плана за днес. Дизайн на картите. Направено. Генерация на изображения за картите. Направено. Генерация на регистрация. Какво? На регистрация и level up видео направено. Връзване и тестване на всичко току-що го направихме. И остана игрите.